Предаването ще продължи по един нетрадиционен начин. Аз ще дам възможността на Георги Милчев Годжи. Браво! Не, моля се, не дей да ми идваш сега. Поръчах си такси. Престани, тръгвай си. Казах, таксито ме чака долу, какво да правя? Чакам, после ще се видим при рибите. Само тази жена иска да те попита нещо, ако е удобно. Какво? Чакаме за тоалетната. Това е много... Не са... На вас ви е смешно, ама... Оттам се махни. Чакам да ми дойде таксито са. Махни се, довиждане. Съм си взел билет, ще ме гониш от това. Ми да си ходиме тогава. Може ли само да минеме през това? Аз после. Браво! Сега, Георги, да ти кажа... Момент, само че имаш гост. Извинявайте. Знам, че сега не е удобно, господин Трифонов, и сте на работа, ама понеже аз отговарям за организацията на концерта, вече сме пред финалната права за концерта, искам само да попитам за кетеринга. Не може да седа. Ще има ли кетеринг? Ще има кетеринг за всички участници, да. За зрителите ще има там това, което предлага залата. Значи ще има кетеринг. Може ли да се стръгвате вече? Може, само да уточня какво може да се внася и какво не може да се внася в... Това е Евгений Димитров, питайте. Аз съм запознат. Той е запознат. Кой е Евгений Димитров? Ето онзи там. Кой? Там онзи. На пиян. Може ли да се внася... Не съм аз. Евгений Димитров е по-нататъка. Само искам да попитам... След залата, понеже може би ще има фойерверки, кой ще помете залата? Ние или... Ние... Между другото, само да кажа, много приличате на Невена Цонева на бащата. Цветан се казва. Цветан се казва. Мога, значи... Така съм решил, уважаеми зрители, да възстановя отново традицията с разказване на вичове в финала на предаването. Тръгвай си, бе. Моля? Отивай си. Добре. Мога ли да взема служебната кола? Значи записвам, ние чистиме залата след фойерверките. Добре. Някакви последни изисквания да имате към мен за концерта, защото пожарната казаха, че не може да влезете отляво, трябва да влезете отдясно, защото там нямало шранк за водата. Аре, довиждане. Шранк. Не ми казвайте аре довиждане, защото утре аз на 25 ще ви кажа аре довиждане и как ще се оправите без мене? Аре довиждане! Ще ви кажа аз аре довиждане и се оправите без мене, защото аз върша най-черната работа в... Махни се, бе! Ще видим при рибите, пъс. Ще ви разкажа... Ще се махна и отивам другаде. После ще ме каните пак след 10 години, но аз няма да се върна. Ще замина за Щатите. Ще ви разкажа за големите крокодилски сълзи.